Здравейте, доцент Събева! Дадохте ни задачата и сега започваме да изпълняваме. Първата ни задача е да направим характеристика на 3 избрани от нас обекта, които са ни впечатлили при теренното проучване на територията на град Велико Търново към всяко от следните категории: представителни сгради, имена на улици, градски паркове, паметници или мемориални плочи. От дадения ни старт до паметника Асеновци се отправихме към първата ни избрана от нас локация, а именно парк Света гора. Разположен на едноименния хълм, паркът е познат сред местното население като зеленото сърце на града. Това е чудесно място за прекарване на време с семейството и приятели. Той предлага както най-разнообразни атракциони и забавления, така и много места за отдих и почивка. Следващата дестинация, която посетихме, е паметникът на Стефан Додуников. Е роден на 5 септември 1945 г. в Килифарево. Висшето си образование по математика завършва в Софийския държавен университет през 1968 г. След прекаран инсулт почива в София на 5 август 2012 г. Художествена галерия Борис Денев е построена през 20-те години на 20 век в стил Бидермайер, като остава недовършена поради липса на средства. В близост се намират паметника Асеновци и Стамболовият мост. Следващата ни локация ни беше улица Генерал Гурко. Простира се от улица Хаджи Димитър до Старопрестолната гимназия по икономика, като нейната дължина е 600 метра. Тя е кръстена на един от генералите, освободили България, Йосиф Гурко, от 1888 година. Това е една от най-живописните улици в града. В близост до указателната табела за улица Генерал Гурко е и паметникът на Иван Панов Семерджиев Пановчето. Той е роден на 18 ноември 1854 г. в Велико Търново. Иван Семерджиев е български национал-революционер и лидер на вътрешната революционна организация. Една от улиците, през които преминахме, е улица Крайбрежна, разположена на брега на един от меандрите на река Янтра. Нейната дължина е 830 метра. Продължихме по улица Генерал Горко за следващата ни локация, която е паметната плоча на отец Матей Преображенски, Миткалото. Разположена на къща до самата улица, в която е пребивал по време на престоя си във Велико Търново. Той е бил монах, възрожденец, приятел и доверник на Васил Левски, поради което е бил наричан пръв съратник на Апостола на свободата. Следващата дестинация, която посетихме, е улица Пролет. Тя е най-късата в България, като нейната дължина е 15 метра. Следващата дестинация е Музей Възраждане и учредително събрание. Сградата на стария турски конак през 1879 г. на 10 февруари е открито учредителното събрание с цел изработване на основния закон на княжество България. През 16 април същата година целта е изпълнена, като се създава първата конституция на България. При посещение на музеят могат да се видят различни експонати, свързани с историческото минало на България. След музей Възраждане и учредително събрание се отправихме по улиците Иван Вазов, Велчо Джамджията и Стефан Стамболов, за да стигнем до последните ни 3 локации. По път решихме оставащите 2 други задачи за изпълнение, а те са: да направим поне една снимка на обект, събитие и човек или хора, чрез които да отразим уникалността на селището. Да направим поне една снимка, на която според нас показва нерешен проблем на селището. За втората задача решихме да отразим една от панорамните тераси по главната улица на Велико Търново. Тя предоставя уникална възможност на всеки посетител да се наслади на впечатляващата гледка към паметника Асеновци, художествената галерия, река Янтра, както и по-голямата част от града. Справка в интернет за мнението на хората на панорамната тераса, посетителите остават силно впечатлени, както някои я наричат един от най-добрите скъпоценни камъни във Велико Търново със страхотна гледка. За нерешен проблем решихме да отразим сградата на Старата поща, която е в непосредствена близост до панорамната тераса и Самоволската чаршия. Построена да изпълнява функцията на главен комуникационен център за Велико Търново през 20 век, но към момента не функционира и с отпаднала необходимост за Български пощи ЕАД. Дружеството собственик заявява, че не планира да я реставрира и че обекта представлява излишна тежест на дружеството, което е затруднено финансово състояние. През годините са се организирали събития, които да популяризират забравената сграда, като мини фестивал Старата поща 2012.
Също така вече изформира местна гражданска инициатива "Нов живот за старата поща на Велико Търново", която цели да съхрани емблематичната сграда и да намери подходящо предназначение, което да бъде в полза на жителите и гостите на град Велико Търново. Обратно към последните ни 3 локации минахме по булевард Независимост, къде се спряхме на факултета по изобразително изкуство към Великотърновският университет. Това е структурно звено на университета от 1974 година. През периода на съществуването си той изградил и затвърдил своите образователни и художествени традиции и днес предлага актуална подготовка, съчетава академизъм и съвременност. Следващата дестинация, която посетихме, е парк Марно поле. Той се намира в близост до центъра на града и е едно от най-предпочитаните места за отдих на великотърновци. Тук, разположен по главната алея, е бил с паметникът на героя от руско-турско-освободителната война генерал Гурко, открит през 1957 година. Последната дестинация от нашето приключение е парк Дружба. Паркът е добре озеленен, достатъчно голям, перфектен за разходка и отдих в прохладните дни. Здравейте отново! Стигнахме последната локация. Идваме към вас. За финал можем да обобщим, че сме извървели 5 км за час и половина и сме се бестили в поставеното време. Започнахме от паметника Асеневци и завършихме на площад Майка България. За първата ни задача описахме. От парковете посетихме Света гора, Марно поле и Дружба. От улиците описахме Генерал Гурко, Крайбрежна и Пролет. Паметниците, които записахме, са паметника на академик Стефан Додоников, паметника на Иван Панов Семерджиев и паметната плоча на отец Матей Преображенски Миткалото. От представителните сгради описахме художествената галерия Борис Денев, музей Възраждане и учредително събрание и факултета по изобразително изкуство към Великотърновският университет. За втората задача отразихме една от панорамните тераси, която отразява уникалността на града, а третата задача описахме проблемът с старата поща като нерешен проблем. Благодарим за вниманието!